Здравейте, какво ще желаете? Да, здравейте. Кое е най-ефтиното нещо, което продавате? В момента имаме промоция до края на март. Пилешки дюнер класик за 3 евро. За 3 евро? Дай, изчакайте, май ще имам точно. О, палянка. Да, имам. Нещо за пиене? А не, мерси, аз ще си налея от чешмата, съм си харесала една. Чешмата. Привет, какво ще бъде? Така като ме гледаш, май един пиришки грант. Добре. Да, без пържени картофи, повече месо и зеленчуци. Окей, няма проблем. Ай да знаеш, това ми е чит мила. За вас какво ще има? Всичко. В смисъл пилешки, телешки, класически грант, Да. сос, Всички. люто, Добре, слагайте, не усещам нищо наистина. за пиване нещо. Айран, даже това. Добре.